до тук. Състезанието е 3 мили дълго, 54 чекпоинта. Веднага потеглям с дата скорост. Мили, как 3 мили дълго, бе? Е, не беше ли 3 мили? 7, какви 3 мили? Веле 7 и мене веднага ме пратиха да сядам някъде. Да не казвам къде. Добре, аз съм 6, плиз, не ме бутай, плиз, не ме бутай. Абе, ти ме буташ, не аз теб. Аз завих. Ти е легито ли си, бе? Не. Ох, това тъп... Не, човек, яхнаха ме! А, рад не, бе, малък съм. Абе, то спич, скъстам ли е? Ооо! Абе, тая кола, бе. Ей, газ дука, кой е първи? Крадеца, а в тос пък! Кой се сети да влезе и тука ще... Абе, защо така получава ми лаги, бе? Не знам, ужас. Газ... Хазартът! Хазартът е с тази трабанка, бе! Хазартът къде си тръгнал, братле? Бега тука, бегай, смърдиш! Ай, монстре, твой ретерът е задмина, ела! Дай ми! Дай ми, брат! А така. Аз на тебе ще ти дам друго. Инко, инко. Той зад мене! Shadow Joe, бай бай! Бай бай! Е, гледай как се става втори! Крадец! Брат! Твой ред е да ми дадеш, всички ми дароха, само тебе чакам тема да ми дадеш и да те скъсам натам. Ой, не, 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 абе. Леле, мале. Тука е баси, битката става. Е. Не, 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 добре. Оооо, е, бич. Хе-хе. А така. Охо. Кой е първи, бе? А? А да ви питам аз. Какво става с тази кола, бе? Как се върти? Офроуда ми е в крафта, брат. Ужас! Ох, чакайте, че нещо крафта ми изчезна обаче. Така, газ. Нещо се заблях и отидох в леко в чимшира. О, този път отидох не в чимшира, не знам, направо се закопах в гроба си. Ох, тук трябва много се внимава. Абе, това реката ли издава такива звуци? Аз викам, ме настигате. То реката. Ох, мале. Уау, значи... аз съм на четвърта позиция. С тия коли по тия пътища е все едно... Не знам. Еее... Все едно негър с азиатка, брат. Най-добрият пример. Добре, бе, защо? Аз тук си карам по скрите лоурайт малко. Стига де, стига де, стига де, стига де. Е, аз съм вече на последна позиция. Отчаяно. Той казва, че е на последна позиция. 10 пъти е към удара, той... Точно пред чекпоинт. Е, да. Леле, камъка не го видях, шит. Добре, аз съм на 25-я чекпоинт. Ами остава той... Майка си баща си. Айде, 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 айде. Много бе, много остава. Защо толкова много? 26 и 27 те са 54 още толкова. Леле, мале. Има да давам газ още много. Ай, той е зад мене. Ох, диши ми прахта, брат. Друго не може. О, този път винаги съм го мразил. Този път тук винаги съм го мразил. Уау, аз ви настигнах. Ами то тук на тази права ти какво искаш. Монстър играе много агресивно. Това го знаеме от много време. Така че трябва да внимаваме по всяко едно време, защото мога да ми задмине. Газ до дупка и... Какво Цабия покаже? Еее, фака на кола! Ето го изпревариме! Ааа, кога бе? Братле! Не бе, не бе, бутай! Този какво направи бе? Уа, този ми се телепортира, човек. Ммм, моята кола е първа бе! А, тук сега ще се спрем. Не! Не! Добре, бе, как става това, бе? Чувтарчето! Чувтарчето се обърна! Yes! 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 Айде! Дим да те няма, брат! Чупка! Уху! Да, 37 чекпоинт. Как се засили, тук няма спирачка, човек. Още момичко не става. Той ти направо го прати в гората. Е, щом не си го прати от друга. Не, тъпата кола, ако не ми се завърти, просто... Хе-хе. Днес ми е тръгнало да бъда първи, нека бъда вече първи. Поне днес. Поне днес, плиз! Да. Абе ние не почваме ли от тук или така ми се струва? Нямам никаква идея откъде почваме, аз вече изгубих всякаква представа. Но май не.
Ай, такива неща, ако има до края, песен. 5 минути, леле, сега на плажа. Оле, тука ще въртим гуми. Ай, то скамък от 10 яра, бе! Ай, фак! Ай, брат, не, кой ме настига са, монстър ли? Ай, тъпия камък ми провали кариерата. Шит. Гледай, толкова спокоен бях. Изведнъж някакъв тъп камък се появи като баба меца от нищото. Не, монстъра се отдави, защото много бърза. Паси. Те изничат тия камъни, аз мисля, че те растат, ама явно плажовете. Окей. Okay. 1000 видлера, хайп! 1023! Айде, първо място за тия видлери са. Ще се поставя, пичове! Още много, много, много добре, да се покопа до седна позиция. Ой, браво! Златен си. Уау, виждам 6-ки, сега ще му сатина. Само още 5! Ох, тук ми трябва фърст пръстен, защото не знам дали ще се размина. Вече съм 6-ти. Дано някой се удари там. Сигурно ще се удари. Така. Първото лице им... 5-ти съм! Уау! Ало, бе, набаксваш? А бяха на 10-та позиция. Ох, монстър е точно зад мен. Ай, брат, не! Мале, ако ми отнемеш първата позиция, то път ще те шивам, няма да ти простя. Леле, финиша! Виждам финиша, виждам финиша! Брат, далеч от мен, далеч от мен! Ще ти се плезя! Ааа, бай бай! Финиша, бичес! Айде! Леле! Въртележката ли, бе? Добре, почваме. Ей, сега ще почваме изведнъж. Добре, аз. Да, това сега вече е на късмет тук. Това тук сега е на късмет. Не, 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 не! Не! Ай, шибнах са! Опа! О, виж кой първи! Дай му! Сипи! Я съм за теб, не се радвай много. Уу! Време е за упинги. Охо, батепенчо! Къде отидох? Кумшиите. Тук е валяло. Истач, моля, почисти. Туши. Айде са още веднъж първи и направо скачам от терасата. Okay. Чакай, има време. Е, стига си ме кълнял, бе. Това е лошо. Много, много лошо. Кой е трети? Монстра. Ох, тая гадина. Не се спря. Леле, тук има спирачка. Леле, това къде ме дигна? А, ей, сега чата малко ми се... разписа, ама... да видим. Леле, тук само дано не се сечем, защото ако се сечем, става много лошо. Да, само да не изгубя пътя, защото на такива състезания много често се случва да... изгубя пътя. Аз тук леко ще измамя, ще съкратя. Това не че ми помогна, кой знае колко. Аз така да си читна лекичко. Оу, не, ей, тук сега се пресичат май пътищата. Да! Добре, няма никой за мое щастие. Ох, тук има някакъв знак, който се движи. Остават само още 28, 27 чекпоинта. Аз все още съм първи. Ама брат ми нещо ме настига. Стига да е! Скарай се! Аре! Нищо няма да стане, ако се разкараш. Още малко, още малко. Абе, то ще ми взема от буста, давай да забиваме. Взимам ми от буста. Ще бе! Тръмна. Ти ми взе, обаче... ааа, това ме спря, шит. Газ, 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 набирай се, дай пенчо, пенчо. Леле, пускам ти, нали? Не ми не. Пускаш, бе, човек. Да, бе, аз не виждам чертичките, които излизат. На мен не ми излизат на теб, които излизат. Обаче сега вече... сега вече... ааа, майко, не! Шит! Нищо, нищо, аз сега ще взема. Гледайте, през повечето от състезанията бях първи, накрая той ми взима от буста и то не знае, но как. Ох, не в завоя, не в завоя! Не ми давай в завоя, бе! Бай, бай. Чакай, сега съм за теб. А, разкари са! Не, бе! Чакай, пусти ти, бе! Пусти, бе! Няма къде да бягаш. О, не! Не ме путай! Ох, човек, за малко чакаме да се прибием взаимно. Ох! Ох! Тук сега видиме кой по-добре взима завоите. Ей, кюфтере, ме путай, бе! Мале, как ме бута! Това беше дрифта, бе, човек. Какъв дрифт, бе, ти направо си изсипа върху мен. Сега ще изсипете ви върху мен. А, да! Гъз! Гъз, брат! Леле, само ти чекпойта! Леле, тука битката ще бъде нереална.
Ох, тука пак се спираме. Газ, газ. Брак. Обърна се, някой се обърна, някой се обърна, някой се обърна. Плиз. Бус, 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 бус. Пази се, пичус.